Здравейте, потребители от VBOX 7, аз съм Знака. Малко съм болен. Извинявам се. И ще правя лайвстрим, да. Не, всъщност доста кашлям. Ще правя лайвстрим някъде към 4:30. Не знам кой друг от BG Крича ще дойде, защото повечето са на училище по това време. В смисъл, някои са втора смяна. И така, 4:30, линк ще има в описанието на клипа. И да, това беше. Имам ужасна кашлица. Чао!